е мастър шеф. Това дори не е шефа на мастъра. А какво беше? А, да бе. Здравейте и добре дошли в кухнята на Катамарана. Аз съм Емо и днес ще видим една страхотна рецепта за домашен бургер вкъщи. Хайде да започваме. Така, сега да си направим и нашия сандвич. Предварително съм си направил някои заготовки, както виждате. Какво е необходимо да направим от тук нататък? В питката трябва да изкопаеме едно кладенче, да си отрежеме. Може би под формата на един квадрат. Като имайте предвид, че колкото е по-голям квадрата, толкова повече пълнеш. Имате естествено, което не е лошо само по себе си. За да можете да имате наистина един вкусен сандвич. Махаме част от вътрешността, за да може да се отвори място за нашите съставки. Преди как се прави на чужденеца, но не знам думите. Така, отворили сме си место, взимаме тази част от хляба и я преместваме за сега настрани. Предварително виждате, че съм си разбъркал едни яйца, т.е. не съм си ги разбъркал всъщност, аз съм си ги щупил и сега ще ги разбъркам, като след малко всъщност ще почна да добавям и останалите съставки. И си бъркаме ние, докато не се получи всъщност каквото ни е необходимо. За сега това е достатъчно. Към яйцето сега ще добавим сол и черен пипер. Е, това не си го бях приготвил. По стара българска рецепта, както всички обичат да казват, сол на вкус, черен пипер на вкус и гответе до златисто. На етапа се, разбира се. Въпреки че наистина това трябва да си бъде на вкус, аз лично обичам примерно повече черен пипер. И естествено, както забелязвате и по количеството, съм си добавил това, което на мен ми харесва. Естествено, вие ако не харесвате черен пипер, не слагате много или не слагате въобще. Сега, това ни е разбъркано. Първо трябва да си тапицираме, ако щете, хлебчето с бекона. Сега, слагаме бекона в нашата питка. Сега се напримене, да не е по-удобно. А той няма да стои в някаква идеална форма, на която си посъщате сега. Но все пак е по-добре да имате нещо, отколкото да нямате нищо. Показвам, това трябва да се получи. Както е казал Мечо Пук, верно не го е казал за бекона, но колкото повече, толкова повече. Сега, малко от нашите чушки. Това са така наречените чушки Калифорния или камби Калифорния. Всъщност няма никакво значение. Въпросът е, че те ще ни помогнат за подобряване на вкуса. От тях въпрос на вкус, дали на едро или на дребно. Аз лично предпочитам да са по-надребно. Не ни трябват огромни количества. Забелязвате, не е най-великото рязане на света, но пък не му и това целта. Нашата цел е вкусния сандвич. А нея ще я постигнем. Така. Слагаме си чушката. Едната. По същия начин действаме. И с втората. Чушка. Mm-hmm.
Няма нужда формата да се възкрайно правилни. Не сме на кулинарно състезание. И да сме на състезание всъщност какво такова. Сега тук примерно да кажем, че шлето ще го сложим директно в яйцето. Тази рецепта, както забелязвате, позволява известно експериментиране, разбира се, както на вас ви харесва. Сега, виждате и че сме доприготвили едни топени сиренца, предварително почистени, разбира се. Това ще даде допълнителна текстура и вкус на нашия сандвич. Разбъркваме си яйцата отново. Сега е време да добавим яйцето на нашия сандвич. Общо взето нещата изглеждат по този начин. И сега естествено сме готови за печката. И 80 градуса за около 25 минути, след което ще добавим и съответно топено сирене. Ами сега да видим, като излезем от фурната, нещата ни изглеждат ето така. Това е нашия вариант за един страхотен домашен сандвич, приготвен бързо, лесно и вкусно с кухнята на катамарана. На здраве! Ами благодаря ви, че този път гледахте тази страхотна рецепта. Както вече казах, абонирайте се за канала на Катамарана долу с камбанката и така подкрепете нашата инициатива за бърза, лесна и здравословна храна вкъщи. Благодаря ви! Чао!